В Ханой вече има български ресторант, който предлага наши традиционни ястия. Посетителите могат да чуят и популярни български песни. Откриването на ресторант София съвпадне и с първия ден от официалното посещение на премиерът Пламен Орешарски във Виетнам. Мусака, шопска салата и таратор са любимите ястия на виетнамците, учили и работили в България. Двама млади ентусиасти, българката Жени Желязкова и 27-годишният и виетнамски съдружник, завършил маркетинг у нас, вече са собственици на първият си ресторант в Ханой. Искахме да създадем един малък кът далеч от родината, но така скъпа за нас. И за всички българи, които живеят в Ханой и в Виетнам. И така дойде самата идея, внезапно почти. Тези, които са завършили в България, с умиление си спомнят за нея и с сълзи на очите. Идеята е ресторанта да се превърне в място за среща на училите и работили в България. И когато се върнах, се запознах с българите, които живеят тук, и седнахме една вечер и си говорихме, нали, така, българите няма къде да се събират. И решихме да направим, да открием първия български ресторант, и това така става малко като съдба, че точно се съвпада, нали, нашето откриване заедно с пристигането на премиер. В първия работен ден на ресторант София можеха да се опитат лозови сърми, шопска салата и други български деликатеси. След като откриха българският ресторант в Ханой, премиерът и българската делегация се срещнаха и с виетнамци, учили и работили в България. До преди 20 години около 2000 виетнамци годишно завършваха висшето си образование в България. Аз свърши образованието в България преди 40 години. Тази година аз съм на 68 години. Какво учихте в България? Туризъм. В Винс, Варна. Вис институт Димитър Рагоев. Сега аз съм в Ханойски туризъм асоциация. Премиерът Пламен Орешарски се разчувства от срещата си с виетнамците, учили у нас. Попитах как е на виетнамски, ама може би няма да се оправя. На български е по-лесно, на здраве. Чек се кое. Че на света е само една, наша са мир.